В истински празник се превърна вчера посрещането на ансамбъла ни по художествена гимнастика Народна земя. Олимпийските ни шампионки бяха посрещнати от стотици хора. Видяхте и кадри току-що на летището. Те заявиха, че откакто са отбор, целта им е била една, а именно тази олимпийското злато. За първите часове на златните момичета в България сега ще чуем от самите тях и Ева Костова. Добро утро! По-малко от 24 часа, след като се върнаха на родна земя и ни донесоха, ето сега ще видите какво. Успяхте ли да асимилирате вече, момичета, какво се случи? Ами все още наистина не сме асимилирали какво точно се случва. Лека по лека така може би осъзнаваме, но не напълно. Много сме щастливи и сме много горди с всички треньори и състезатели, че успяхме да постигнем този невероятен успех. Разделяте ли се с този медал или през цялото време си го удържахте във вас и там, и по пътя, и сега? Не сме се разделяли все още. Даже леко ни е страх някой да не ни го вземе. В Олимпийското село през цялото време бяхме с маските догоре, да не би случайно някой да ни каже, че тъй като сме без маска, може да ни дисквалифицира. Но ето, че го донесохме в София. Както казаха вчера, където му е мястото, много се радваме, че първия български олимпийски златен медал си пристигна на родна земя. Попитах ви преди да започнем, успяхте ли да се наспите единодушно в един глас? Ми отговорихте не. Защо? Ами вчера след уникалното посрещане, което имахме на летището, всяка една от нас е прекарала време с семейството си, докъсно сме стояли и рано сутринта вече сме в телевизиите. Такова посрещане очаквахте ли? Вчера на летището бяхте посрещани като национални герои. Аз лично не съм очаквала такова посрещане, но съм много благодарна на всички хора, които показаха по такъв невероятен начин тяхната любов. За нас значи много. Успяхте ли да се видите вече с близките си, да се чуете с всички? Ами със сигурност те първо ще се виждаме все още с всички. Трябва всички да се докоснат до този успех и да следят радостта. Сега към старши треньора Весела Димитрова, която искам да попитам. Госпожо Димитрова, с какво вашите момичета бяха по-добри от всички, които срещнахте в Токио? Ами, те са си много красиви. Може би бяха най-красиви от всички, не шегувам се. Те бяха най-подготвени, може би добрият отбор, с който съм работила, най-дисциплинираните и най-отдадените момичета на каузата и на тяхната мечта. Мисля, че точно това, заради това те получиха този медал. Просто страхотно трудолюбиви и дисциплинирани момичета, които с гордост може вече да се нарекат златни момичета. Аз си спомням, бяхме ви снимали още в началото, когато правихте подбора за новия ансамбъл и вие тогава бяхте изключително впечатлена от тях, а все още бяхте имали много малко срещи. С какво пък тогава те бяха по-различни? Защо избрахте точно тях? Именно заради това, защото те бяха, всяка една от тях носи абсолютна индивидуалност в себе си, всяка една е различна и може би това ги направи наистина в най-силния смисъл на думата уникални. Сега какво предстои следващите дни? Да започнем от по-близко бъдеще и след това ще ми кажете по-нататък. В момента сме в почивка. Нещо, което не ви се случва често. Да, доста рядко, но пък сега мисля, че ще си починем доста добре. Всяка една от нас ще се разделим както никога. Ще прекара време отделно с семейство и с приятели. Очакват се морета и почивки. След което се връщаме обратно в залата, за да се готвим за световното първенство, което отново ще бъде в Япония в края на октомври. Донесе ви късмет Япония сега. Какво очаквате на световното? Връщате се там, откъдето се върнахте вече с едно злато и то най-специалното. Да, ние всяка година ходихме на лагер в Япония, в едно градче Мураяма, където ни посрещат винаги много топло. Мисля, че тези лагери там много ни помогнаха за климатизацията и за това да се представим добре на Олимпиадата. И така не можем да повярваме, че още един път ще отидем там, на същото място, на световното първенство. Наистина се надявам само да се представим добре и там и да приключим по най-добрия начин. След това вече казахте, че най-вероятно се разделяте като отбори и всеки тръгва по свой път. Категорични ли сте в това решение или все още ще мислите?
Ами ще ни питате, като приключи световното. Като си говорим за такива повратни моменти във вашия професионален живот, кажете ми, имаше ли момент, в който смихте, че няма да успеете? Споделихте, че златото е олимпийското злато, е била единствената и най-голямата ви цел от самото начало. Имало ли момент, в който сте си мислили, че няма да се справите? Да, разбира се, ние винаги сме вярвали в това и сме го мечтали много силно. Дори така, като седим и сме си представяли с цялото си тяло, сме усещали как печелим златния медал, но разбира се, има и другата страна, в която може да се провалиш, стават грешки. Това е нещо, което не допускахме толкова да влиза в главата ни навътре. Радваме се, че успяхме, защото наистина това са 5 години много усърден труд, за които и това е нещо, за което най-много сме мечтали. Казаха, не допускаме да влиза в главата ни. Работихте ли за здравяването на тяхната психика? Очевидно, това е нещото, може би, което също ги доведе до тук. Абсолютно. Нашите подготовки, както физически, така и бяха свързани с психическото им състояние, както аз често се шегувам, аз ги подготвях за космонавти. Може би в най-трудните моменти, когато най-много съм ме мразили едва ли не, си знаех, че трябва да бъдат изключително добре психически подготвени. Работим и с психолог, професор Татяна Янчева, така че абсолютно психическата подготовка, психологическата беше доста важна част. Това е самото състезание, повече психология. Благодаря ви, желавам ви успех. Предполагам, вече сте наясно радостта, която донесохте на цяла България. Те първа ще ставате свидетели на още по-впечатляващи сцени от тази, която видяхте вчера на летището. До нови срещи и до ново злато. Благодаря ви.